Добър вечер на Зоя Димитрова. Какво става? Има ли развитие по тази де-факто терористична акция? Все още няма развитие. Информацията значително намаля, след като беше оповестена забраната за обсъждане на взимането за заложник на прокурора Хирас. Днеска Турция преживя един кошмарен ден, така това е заглавие на вестник Хюриет. Заради тока. Заради тока, заради кризата. Спирането на тока доведе и до спиране на водата в много райони на Истанбул специално. Всичко беше много, живота беше много затруднен. А също напрежението, този терористичен акт, от който като че ли турците вече поотвикнаха през последните години. Сега това е важно да бъде анализирано, Зоя. Знак за какво е, че онова напрежение от Гези не е спаднало в обществото, че системите за сигурност на държавата Ердоган са по-слаби, Или просто... Трудно е да се каже, защото исканията, които поставиха двамата членове на тази крайно лява организация, всъщност се свеждат само до един акт срещу полицаите, отговорни за убийството на 15-годишното момче по време на протестите в Гези. Но още е трудно да се каже какво искате, каква е тяхната цел. Но при всички случаи за мен това е до някъде опит да бъде възродена организацията, Революционната партия и Фронт за национално освобождение. Една терористична организация, на чиято сметка лежат много терористични актове през 90-те години, а тя е наследничка и на една друга също доста страховита за Турция организация Девсол, която постепенно се разпадна след военния преврат през 80-та година. И това е един опит тя отново да излезе на сцената. При всички случаи е свързано и с политическата крехкост в момента в Турция, която дойде след всички тези кризи, започнали наистина с протестите на площад Таксим във връзка с Перка Гези, след това корупционния скандал около Ердоган и удара по неговия голям враг Фетхола Гюлен. Удар, който беше насочен все пак срещу прокуратурата в силовите министерства. Да, тази чистка, която Ердоган направи, при всички случаи, независимо дали той се освободил от гюленистите в съдебната система и в полицията, явно е довела и до отслабване на тези две структури, защото е необяснимо как са могли да проникнат въоръжени мъже в една толкова строго охранявана сграда, каквато е прокуратурата. Казват, че прокуратурата се охранява по същата система, по която се охраняват летищата в Турция. Според една от версиите, най-малко един от двете въоръжени лица, които се намират, които са взели за заложник прокурора, е адвокат и той е внесъл оръжието, тъй като само за адвокатите, които редовно са посещавали сградата, които са имали дела там, е била избягвана тази проверка на оръжията. Добре, Зоя, накрая в минута и половина да говори не толкова за това повсеместно, буквално почти цяла Турция беше без ток, по-скоро да говорим за турски поток. Това леко отдръпване на Турция от договореностите на 1 декември Ердоган-Путин. Има ли наистина промяна в ветровете, които духат? Ами аз мисля, че няма отдръпване. Още тогава Турция беше доста изненадана. Ердоган беше изненадан, но не устоя на предложението, което му беше направено, привлекателното предложение, което му беше направено. И още тогава министра на енергетиката каза, че е въпрос на обсъждане в бъдеще, да, на условията за този проект. Затова мисля, че поведението сега на Турция по отношение на турски поток е обяснимо, тъй като тя трябва да прецени освен плюсовете, които би донесъл един такъв проект, и минусите, особено в политически план. Обаче по отношение на азерския газ няма никакви съмнения. Никакви притеснения, напротив.
с голямо удоволствие, защото в крайна сметка старата турска мечта да бъде не транзитна държава, държава търговец се сбъдва именно с азерския газ. Много благодаря. Коментар и анализ по горещите теми от деня на Зоя Димитрова.